Тук анализа заедно с Харалан Александров и доцент Петър Чулаков. Още веднъж добре дошли, господа. Радвам се, че сте тук. Смяна на министри само ако Денков и Габриел кажат да. В никакъв друг случай, ако някой искал да променя правилата, това е някакъв друг въпрос, който ще се развие през следващите дни, каза Денков. Трябва мнозинство за новото правителство. Ново визирам ротацията, която да бъде извършена. Очаквате ли сътресения и сериозни турбуленции? Видяхме един скандал във властта по повод Богоявленския апарат, защо не били поканени депутатите и как министър на отбраната професор Тодор Тагарев трябва да поеме отговорност, пък да обясни в парламента за какво става въпрос и защо се е стигнал до там. Денков го защити и каза, не е работа на министъра да кани депутатите. Турбуленции очаквам, ако президента се намеси, защото той е пилота. По принцип, когато има турбуленции, обикновено трябва да има наместен самолет и да има пилот. Иначе, сериозно да отговоря на вашия въпрос, ще има боричкане по отношение на конкретни министерски кресла и се използват всякакви техники, включително удари по кокълчетата, някои, които са изключително комични, като скандала с Богоявление, там, че не били осветени съответните оръжия. Това подготовка за искане оставка, т.е. за смяната на Тагарев ли е или не? Ами не, просто е смешно, защото от Виетнам нали, Росен Желязко се окаша по този повод, но е много обиден, как има хора, които не били поканили. Борислав Гозанов, доколкото се спомня също от БСП, той от Виетнам се обажда и каза, ето, Тагарев е заплаха за националната сигурност. Що е заплаха за националната сигурност? Как се свързва постатяването на оръжията с заплахата за националната сигурност? Мисъл, търси се според мен малко под вола теле. Иначе, ако трябва да кажа личното мнение от професор Тагара, това е един от най... поне в моите очи, така безапелационните като репутация, като действия министър, твърд евроатлантик. В това отношение аз лично нямам някакви специални забележки към него. Но ще има нагаждане за постовете. За мен е много любопитно е по отношение на финансовия министър това, което чухме. По отношение на Асен Василев, защото аз там очаквам, че там също ще бъде. Там очаквам, че ще има драма, че ГЕРБ ще се опънат. А сега това, което ни дават от ГЕРБ като знак, е също, че нямат нищо против Асен Василев да си остане. Да. Което е много, много интересно. Асен Василев беше кооптиран много успешно в статуквото, както впрочем, нали, продължаваме промяната. Това е всъщност добрата новина. Имаме стабилизация. Това се случи през тази година. Те постигнаха, според мен, тайната си мечта да бъдат да стоят на едно място и така да се каже да упражняват властта с такива изтъкнати представители на българския политически елит, като Борисов и Делян Пеевски. Мисля, че тази мечта се сбъдна и че Асен Василев е човек, който прекрасно работи с тях. В този смисъл той ми се струва, че един от безапелационните така, да, фаворити за следващата, как да го нарека, цикъл от ротацията с Глобка 2. Най-вероятно като финансов министър, който между другото има много логика да бъде финансов министър. Финансов министър, между другото, и министъра на вътрешните работи, според мен, не трябва да бъдат. Пари, ако мога да си позволя мнение по въпроса, тъй като не се занимавам с оперативно управление. Тъй като, както драмата с Шенген, нали, пряко зависи, за която може би ще стане дума по-нататък, но така или иначе, до тук го добутахме, нали, не сме окончателно щастливи. Има още работа да се свърши. Това е в много голяма степен задача на МВР и, разбира се, финансовата стабилност и този трудно извоюван бюджет, който обаче някакси донесе успокоение и някаква нормализация. В този смисъл аз очаквам да бъде дори вицепремиер Асен Василев. Това има логика. Що се отнася до тази боричкания караница и цялата тази динамика на преборване за властта, тя не е спирала нито за миг поради особеностите на тази коалиция, която е някакси не коалиция, която избира да се самоопределя като сглобка и която няма ясно коалиционно споразумение. Вероятно тези неща. Аз мисля, че с всяка следваща стъпка ще се успокояват нещата и ще се наместят. Особено сега, когато вероятно ще имаме управление с мандата на ГЕРБ. В този смисъл, като цяло, нещата се развиват спокойно. Разбира се, има обиден, има нацупени. Да не забравяме, че смъмрянето на Тагарев дойде от Пеевски, който е в процес на утвърждаване на своето лидерство. Нали? Това е само по себе страшно интересна тема, за която беше много коментирана и в момента не е най-важната, разбира се, но той се изявява като... Той го не просто му се скара, а му каза, че заподозря го, че е така псевдоевроатлантик, нали? Което е много тежко, тежко
политическо подозрение от страна на човека, който е, така да се каже, арбитъра по евроатлантите. Както има арбитър регантиарум, Гай Петрони, Певски не е точно Гай Петрони, той е арбитър евроатлантикум. Нали? Той е последната дума по въпроса за евроатлантическата идентичност, нали, произнася. И в този смисъл наистина изглежда доста забавна цялата тая сцена. Тя е, така да се каже, неизбежният елемент на спектакъл, който ни поднася нашия политически елит. И надявам се, че там, като се съберат, седнат и решават важните неща, те наистина минават в друг режим, много по-делови, много по ориентиран към потребностите на, и към кризите, през които преминава нашето общество и стабилизирането на държавата. Така, тези радостни изпълнения са за широката публика, за да ни доскучаеш, защото ние сме научени на политически спектакъл. Ние сме пристрастени към този тип изпълнения. Пристрастени ли сме към този тип изпълнения, доцент Чулаков, според вас? Хващам се за думите на господин Александров. Ние сме пристрастени към много работи. Очевидно е, че това правителство взема повод от какво беше за интимната връзка, че 60 дена, ако си заедно. Значи след 6 месеца, може би, трябва да се официализира по някакъв начин. Понеже питате дали... дали нещо ще си записва там вече, нали, кой какъв е... Кой е мъжа, кой е жената, сега. Няма значение. Но ще се разберете. Добре, бе. В тези плаващи идентичности, нали, седи винаги подозрението, че не е до края ясно. Нали, нека да сме либерали. Това е много сложна конструкция, в която има двама мъже и една жена, нали, което винаги води до известно. Кохабитация. Така, продължете, доцент Чулаков. Не, то няма какво да продължавам. Очаквате коалиционно споразумение. Не знам дали това е толкова важно да се записват нещата, защото според мен за тях като че ли по-интересно и по-полезно да бъдат максимално гъвкави, да се напасват към съответната ситуация. Иначе хоризонта е европейските избори. Това е юни месец. Това е всъщност... Хоризонта в какъв смисъл? Хоризонта за сглобка 2. За сглобка 2 там е хоризонта. Там ще са следващите сътресения, така да се каже. Mm-hmm. Това е който следващия легнал полицай по трасето и се очертава там да бъде. Юни ако месец. Минем обаче и през него, какво става? Ако минем, тогава вечността. Значи просто пълен мандат. Да. Вижте, тогава всъщност покрай европейските избори на вечерята на европейските избори, според мен е мече април-май месец ще започнат така пак да се увеличава напрежението вътре в конструкцията, вътре в сглобката. И тогава вече всъщност е възможно по-голямо бутане помежду им. Но всичко зависи електорално. Електоралното всеки си гледа, основно при продължаване промяната Демократична България. Там е драмата. Да се види дали ще започнат да спадат електорално заради участие с господата Певски, с господин Борисов и така нататък. Защото това натъжава част от техните избиратели. Толкова хармонично съжителства, че не виждам защо трябва да спаднат. Но всъщност тук момента ще бъде, защото сега нали, правителството на Денков ясно, това се подкрепа около 80% по данните на Алфа Ресърч, ако си спомням от избирателите на ППДБ. Сега идва правителството на Габриел и тук вече ППДБ могат те да играят по начина, който сега играят ГЕРБ и ДПС, да бъдат управляващи, които са едновременно с това и опозиция и да започнат да критикуват това правителство, което има в момент. Затова всъщност е много хитра логиката Асен Василев да си продължи да бъде финансов министър, защото по този начин как ще критикуваш, когато имаш такава ключова фигура от ПП, която всъщност има приемственост, а има и логика да се запази финансовия министр от гледна точка на приемствеността. Той е по ангажимент да осигури този труден бюджет и мисля, че това между другото е проява на смелост, за която трябва да бъде поздравен. Смелост е безспорно. Наместиха го, задържаха го под 3% и сега просто остава да осигури приходната част, която не е лесна работа предвид настроенията в страната сред бизнеса, с които аз имам известен досег. Които общо взето съобщават, че смятат да стават сиваци, т.е. да се върнат в комфортната и добре позната сфера на сивата икономика, усещайки силно се възмущават от това, че са ги натиснали от НАП да им събират данъците, което не е добра новина, но всичко зависи в интерес на истината от икономическата конюнктура в Европа и света. Много се надявам нещата да се развият щастливо. Тогава всичко ще мине наистина. Ще излеземе след този легнал полицай или тази дупка на пътя, която се надявам да заобиколиме. Ще излезем на сравнително прав и добре павиран участък и бихме могли да се поздравиме с истински с нормализация. Нужно е да изчакаме още 6 месеца за това.
А иначе ситуацията е наистина, напълно съм съгласен, тя е интелигентна в момента. Българската политическа система, в, така, стойки лице в лице с по същество глобална криза, нали, през каквато преминава света, прави нещо, не знам дали целенасочено или интуитивно, много интелигентно. Тя, така да се каже, оттегля истинското лидерство. Лидерство, разбирам, хора с харизматично присъствие и извежда напред хора с експертен профил. Нали? Това правителство има много изразен експертен профил. Той в някакъв смисъл би казал антихаризматичен, което не е задължително лошо, защото големите ги правят харизматиците, между другото, което трябва да свърши просто технически задачи. И ние може да не сме до край щастливи с полуизпълнените задачи около Шенген, но тези хора правят усилия и това не може да не им се признае. Нали? Много е трудно. В момента е много поляризирано. Общественото мнение се опитва да го разкажат като крупен успех. От другата страна се вменява, че е катастрофален провал. Истината е, че е посредата. Както всичко. Нали? Ако може с една дума да бъде определено в това управление, то е посредствено. То е посредата между доброто и лошото, между успеха и провала, между двете враждуващи фракции, които стоят в парламента. И така да се каже, същинските хора с същинската политическа власт в парламента. Те са, така да се каже, заслонени на сигурна позиция. Пазиме ги в резерв, когато, не дай Боже, се наложи да имат истинско лидерство, което означава съвсем друг тип функциониране. Несъвестно изпълнение на дневни редове, следване на бюрократични процедури и ощастливяване на европейски партньори, общо заето, нали? Които никога не са до край щастливи, впрочем, и това е проблем. Заемане на много ясна позиция и гарантиране чрез лично посвещаване в граждане, така да се каже, в нещо, което сме го виждали в българската история, на лидера и неговата персона в големите важни цивилизационни избори, които се оказа, че не са окончателни. Нали? България очевидно е в предстои такава драма в момента. Финални думи от вас, доцент Чулаков. Да, аз лично се надявам. България действително се движи по евроатлантическата писта. Това за мен е, като човек, е важно, но трябва да, за да бъда максимално обективен, това, което ме тревожи, е хора, които имат проблематична репутация, като господин Пеевски, да имат все по-голяма тежест в българския политически живот. Това е проблематично гледна точка на... Тук не става просто за спекулации, става дума за човек, който е санкциониран по глобалния акт Магницки, който има претенция да се кара на министър-председателя на господин Денков, който има претенция за лидерския пост в политическа сила в ДПС, която всъщност е част от управляващата конструкция, това вече не е тайна за никого, която е основен виждател на конституционните процеси, на конституционната реформа. И това е, според мен, тук тревогата, която част избирателите биха могли легитимно да имат и опасенията към това. Между другото, самия този факт, че човек, който е санкциониран по Магницки, очевидно упражнява абсолютно необезпокоявана от такава власт и тя с тенденция за нарастване показва колко е слаба глобалната конструкция, колко малко значи санкциите на Съединените щати в интерес на истината. Нали? Толкова му навредиха на господин Пеевски, колколкото навредих на Путин на икономическите санкции. Все пак тук сблъска с Доган, може би ще окаже въздействие, но да... Точно така. Значи, връщаме се към автентичните политически ситуации вътре в страната. Спираме да разчитаме на това, че някой отвън ще ни каже кой хубав, кой лош, кой. Нали? Това е окей. Това дава някаква рамка. Не, просто не работи. Просто глобалната конструкция се разпада пред очите ни и се налага да разчитаме на собствената си интуиция, на собствения си морал и на собствената си капацитет да се справяме с предизвикателствата на живота и да излъчваме добро лидерство. Ще ви поканим отново и ще продължим темата в следващи наши срещи тук в студиото. Ще говорим и за ДПС. Изговорихме общо взето през последните дни всички тези новости в формацията и за първи път в историята тази партия на практика ще има двама лидери, двама съпредседатели. Не, сигурно. Единият ще е Пеевски, другият Джевдет Чакъров. И подлагате под съмнение. Подлага го под съмнение. Мисля, конференцията е февруари. Ще има нещо трето. Това с двамата са председатели. Да не бързаме. Интересно. Затова казвам, че темата предстои. Ще ви поканим отново. Благодаря ви. Има нещо следващия път. Да. Благодаря ви. Продължаваме с реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук. Останете с нас до 12.